Здравейте, аз съм CapsLock. Тъй като много потребители питаха как да премахнат дневника за Facebook през Opera, сега ще ви покажа. Ето, в Opera сме. И това е моят профил, дневник. Отваряте ново и въвеждате този код първо. Той ще бъде в описанието. Въвеждате го и трябва да ви се отвори ето това. И тук ще е маркирано ID. В ID въвеждате това. То също ще бъде в описанието. И Default. Грешка. И Save. Setting Save. Така. Сега затваряте и влизате наново. И вашият профил е стария. Благодаря, че гледахте. Виждане.